От втората част на Mobile Legends и да видим дали ще паднем или ще ги размажем. Той умира. Къде е стръгнал? Един Господ знае. Някъде ходиш. Някъде ходиш. Татко крал не прощава. Като вика един велик човек. Така. Да тръгнем по джунгъла. Къцка. О, бейбе. Хе-хе-хе-хе. Не можа. Ой, там откъде се взе? Бах ти. Как ще умра, бе? Да видим какво се случва. Олеле! Олеле! Като гледам какво става, ми става лошо. Олеле! Хайде, бе! Лека нож! Не! Не! Това е, губим. Ми няма загубим. Това чеки Girl Network, аз ми е пълен интернет той. О, я дудуя. Как я умря? Защо видях? Това е най-голямата ми грешка. Да тръгна срещу трима и да ги убия, ама как ще стане това е? Бахтам тръгна. Аз съм 27. Аз път 13-33. Даже не спадна. Ръшка, ръшка! Ей! Те всичките ще ги репорта, мале! Къде там биш, бе? Еле! Биха ни! Ей, пах ти! Бихме! Охо! Yes! Yes! Yes, бе! Това е. Да. 34 на... Там колко си? Там... Изигра още една, ще е много дълго времето. Това е от
втората част на Mobile Legends, епизод 1 и надявам се да ви харесало и до скоро!